Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес максималните температури ще бъдат по-високи в сравнение с вчера, между 20 и 25 градуса, в комбинация с слаб в Източна България и по Черноморието, умерен североизточен вятър. И следобедните часове ще преобладава слънчево време, но ще има превалявания и гръмотевици на повече места в планините и планинските райони. Утре ще бъде още малко по-топло, с максимални температури между 21 и 26 градуса на места по Черноморието, където ще духа временно силен североизточен вятър, не повече от 18-19 градуса. Ще бъде предимно слънчево на места с следобедни превалявания и гръмотевици. Много добри условия за туризъм и разходка в планините в съботния ден. Ще преобладава слънчево време, но и там, в часовете около и след обяд, на места ще превали и прегърми. Ще духа умерен, временно силен вятър от изток-североизток. Следобедни превалявания и гръмотевици ще има и в много райони в Балканите. Обширна област от ниско атмосферно налягане е причина за очакваните интензивни валежи и гръмотевични бури в Италия и югоизточна Франция. У нас и през следващите дни ще преобладава слънчево време с повече облаци и локални превалявания в следобедните часове на повече места в Южна България и в планините. Температурите ще останат почти без промяна. Това е прогнозата за времето. Приятен следобед!